Най-модерният в България лазер за премахване на очно перде заработи във Варна. Заслугата за внедряването му у нас е на доктор Пламен Хубанов и неговия екип от очен медицински център Свети Николай Чудотворец. Лазерът Каталис се смята за революция в катаракталната хирургия, защото дава възможност за индивидуализиран подход съобразно анатомичните особености на окото на всеки пациент и осигурява отлично зрение след операцията. Предимството на тези апарати е, че те ти дават много голяма сигурност, както за хирурга, така и за пациентите. Затова ние наистина си позволяваме да кажем, че сме иноватори, защото това е единствения лазер, който има OCT, единствения лазер, който прави възможно тази хирургия безопасна. Първо, разрезите. Тези разрези можем да ги дозираме като форма големина. Това е лазер, който най-подходящ пред така наречените премиум лещи или мултифокални, акомодативни и вторични лещи. При тези лещи много често пациентите имат астигматизъм. С този лазер ние можем да махаме астигматизъм, който до сега трябваше да слагаме така наречена вторична леща. Така че при премиум лещи, акомодативни и мултифокални, имайки астигматизъм, с този лазер ние премахваме и астигматизма. Лазерът прави 3D модел на окото, което дава възможност за най-прецизно планиране на операцията. След това се пристъпва към разрезите и раздробяване на пердето. Количеството на ултразвуковата енергия е сведено до минимум, което от своя страна гарантира по-кратък възстановителен период с по-малко усложнения. Самата операция продължава минути и е абсолютно безболезнена за пациента. Имайки тази нова машина, ние ще сведем до минимум вредностите от последствията от тази хирургия. По-малко енергия, по-малко увреждане на структурите, по-малко възпаление дава решение на много важни фактори, които са свързани с чисто анатомични особености. Позволява много добра захващане на обща елка, без да се вдига. Това също е иновативно, само тук, без да се увеличава налягането. Другите лазери са противопоказни при наличие на глаукома или това е повишено вътреочно налягане, докато този лазер е единствен в световен мащаб. С него могат да се правят и пациенти. Значи, чисто медицинска гледна точка, много детайли, които на времето просто бяха една химера мечта, с нас ние ги постигаме с този лазер. Тази лазерна система е обявена за една от 100-те технологични иновации в света, а методът е признат за най-безопасния за пациенти с перде на окото. За сега се прилага само от водещите клиники в света. Цената на процедурата у нас ще бъде наполовина спрямо от други подобни. Тук говорим за прецизност, която е сведена до 1 микрон, т.е. всичко е изчислено до микрон и по този начин с процедурата по премахване на катарактата или вътреочното перде, за да съм точен, преминава на едно ново ниво. Става много по-сигурна, резултатите са много по-добри и така за мен като българин е една радостна новина, че вече и в България този лазер е наличен и по този начин и българските пациенти ще могат да се възползват от тези най-модерни технологии. С новата придобивка очен медицински център Свети Николай Чудотворец става единствения в България, който разполага с 4 лазера от последно поколение в областта на офталмологията.